Преди повече от 3 месеца 28-годишният германец Ларс Митанг изчезна безследно след едноседмична почивка в курорта Златни пясъци. Той отива на летището с целия си багаж, той зарязва куфарите си там, мобилния си телефон, паспорта и хуква да бяга през оградите на аеропорта. От тогава следите му се губят. Има обаче нова версия по случая, според която той се намира в района на Побити камъни или в някое село край Девня или Аксаково. Това е една от последните информации, която разследващите частни детективи старателно проверяват. Как се издирва изчезналият човек, ще разберем сега от Варна. Сега заедно с колегата Галин Георгиев във Варна се намира Илияна Симеонова, която е асистент на немския частен детектив Андреас Гютинг. Във Варна отново е и майката на изчезналия младеж Сандра Митак. Повече за този казус и за новите следи сега ще научим от тях. Галина, към вас. Здравейте отново. Да, тук е германец, който е видял в Фейсбук групата търсене на търсете Франк, т.е. намерете Франк Митанг и е дошъл в България, за да помогне с каквото може. Ще ви върна още и малко към случая. Всичко става, може би, след един скандал с футболни фенове. Тогава Франк получава силен удар, пука му се тъпанчето, затова лекарът на аеропорта не му позволява да отлети на 7 юли, когато е неговият полет. Пренасрочва билета си за 8 и тогава лекарят не му позволява и се случва това, което каза и ти преди малко. Той оставя багажа си и избягва. Наистина много мистерия около случая. Последната информация е, че вероятно Франк, т.е. най-голяма е вероятността да Ларс Митанг да е някъде около Варна, може би Аксаково, близките градчета. Кое ви дава причини да мислите, че това е най-реалната версия? Сега ще попитам и Илияна Симеонова. Добро утро на всички българи, искам да кажа първо. Значи в момента последната информация е, че се издирва в района около Побити камъни и всичките села там, които са някъде около 24 села, защото много хора има, когато ни показваме този флаер с неговата снимка. Това е фоторобот, който е направен от интернет, в интернет е пуснат този материал. Много хора има, които се обаждат и казват, че са го виждали наоколо. Но конкретно човек, който казва да, то е там, няма. Затова сме се ориентирали в момента да търсиме в този район там, около тези села. А как се намирате информацията? Си имаше информация, че може би е в Шумен? В Шумен беше, защото ни се обадиха пак така много хора, на които искам да благодаря на всички в Шумен и специално на полицията в Шумен. Тя страшно много ни съдейства. Имаше един английски гражданин, който много приличаше на Ларс и веднага реагира полицията в Шумен, но се оказа, че това е неточният човек. Не е точният човек, да. Да, искам да попитам и майката на Ларс Митанг, Сандра, която също е тук. Каква помощ получава тя в Германия, тъй като аз трябва да кажа тук, че съм впечатлен от начина, по който тази голяма държава се грижи за един свой гражданин. Около 2 седмици след като консулата на Федералната република получи назначението си в България, той дойде в Варна, за да се срещне с местните власти, с регионалната дирекция на Министерството на вътрешните работи. Тогава той каза, че има надежди, че тук се работи по случая, но искам да разбера и как в Германия се гледа на случая. The community on Facebook. For Sandra, TikTok. Du sollst erzählen, wie groß die Community ist und was sie da alles. Малко по-трудно ще стане с транслацията. Wir haben eine große Facebook-Gruppe gebildet, wo ganz viele junge Leute sich dafür engagieren, Lars zu finden. Viele Freunde, Bekannte immer weiter das teilen, damit immer mehr Leute mithelfen. Okay. That's many people. They look at the site and follow the site.
Много хора са се активирали в момента в Германия. Правят се много парчета. По този случай телевизиите всичките са дигнати. Има много материали и в пресата. Наблюдава се случая как се работи в България по случая. Постоянно се държат в течение обществеността. И в момента на 18 се прави специално парче, което парче ще бъде в едно заведение и ще се събират млади хора и собственика на това заведение, всичките пари, всичките средства ще бъдат дадени за издирването, тъй като допълнително е ангажирана частна агенция на господин Андреас Гютик, на когото аз сътруднича, и ние допълнително го издирваме вече за по-сигурно. Намаляват ли шансовете, искам да попитам, идва тежък сезон. Предполага се, че Ларс е получил някакво психично разстройство. Намаляват ли шансовете с идването на по-студените месеци? Точно така, затова ние бързаме колкото се може повече да търсим и да можем, защото знаете, в България зимата е много тежка и се надяваме до един месец вече да имаме някакви резултати, защото наистина в България е много тежко, а той и се съмняваме, че с тези психически проблеми, които има, може би някъде и се крие в някой къща, която не е обитаема, което става още по-трудно издирването. Благодаря много. Да кажа отново с две думи, около 3 месеца. Този 28 годишен германец е в неизвестност. Видяхте снимката, видяхте и фоторобота. Той е търсен от българските власти, от Интерпол. Ако някой има информация, може по най-лесният начин в Фейсбук групата намерете Ларс Митанг да даде своя сигнал. Ако разбира се, той е достатъчно сигурен, че именно това е човека, който е видял. Благодаря ти, Галин Георгиев, пряко от Варна, по казуса с изчезналия 28 годишен германец Ларс Митанг. Няма нищо по-тъжно в това един млад човек да изчезне така нелепо след почивка на Златни пясъци. Надеждата умира последна. Ако вие имате информация по темата и мислите, че бихте могли да помогнете, направете го. Сигнал и до страницата на Доброто с БНТ2 също би свършил работа.